Ми ти си знаеш, аз не разбрах, само жабата ще я чакаш ли да става принц или ще смоташ така? Тя е моя жабка, няма да става. Обикновена жаба е, така ли? Не. Каква е? Захарна жаба. Моля? Захарна жаба. Почни от бучницата, не от главата. Не искам да гледам. Не искаш да гледа? А, затова първо ще я сърпаш главата, след това. След това бучницата. Браво. Има логика.